Здравейте хора, как сте? Браво, как сте добре? Както виждате, в момента, още в началото на видеото, сме в самолет, защото днес, днешното видео ще бъде именно един влог, в който ще ви покажа цялата седмица, в която ще бъда в Италия. Нямам търпение да пристигне там и чакаме след малко да излитаме. Така че, нека вече нали да излитаме, защото много ми се ходи в Италия и нямам търпение. Здравейте, приятели! Как сте? Аз съм доста добре, защото си починах много добре след нашия полет, тъй като пристигнахме благополучно в Рим, но понеже бяхме страшно изморени, просто ние бяхме пристигнали много късно и ядохме и след това легнахме да спим. Така, и днес обаче пък ще ходим до Ватикана, така че нека да си измиваме зъбите, да се оправим, да ядем там каквото ще правим и да отиваме към Ватикана. Хора, в момента сме в една джелатария и аз ям един страшно вкусен сладолед от манго. Просто и ние сме тази джелатария е пред Ватикана. Просто не мога да напиша колко е вкусен сладолед тук, направо и да го взем на една хапка, но остатък ми е твърде малка. Е, хора, както виждате, в момента сме в един от музеите в Ватикана, на който таваните са изрисувани с тези прекрасни картини. Няма думи. Много красиво. Това е произведението Сфера Сфера на Арнадо Помодоро. Пък ето това са някои други снимки, които съм заснела в Ватикана, които са страшно красиви и просто трябва да разгледате и си им се насладете. Тези дървета, които виждате в момента, са тъй срещаните в Италия пини, от които всъщност аз разбрах, че писателят на Пиноккио е италянец и всъщност Пиноккио е създаден от пини и затова е кръстен по този начин. Ние сме в един от аутлетите в Рим и сме ви казали, че в момента времето е много приятно, защото тук аутлетите са на... Той е открит аутлет и е супер приятно времето, така че нямам търпение просто да продължаваме с разходката. Хора, започнахме на мола с динозавър, сега помогаме с слонове. Започнахме в около 12 часа дойдохме, а в момента е 7.26. Даже може да си представите колко голям ден е било, колко много сме били тук. Но само със заключение, че тук сладолед е много вкусен, има много хубави магазини и просто е много хубаво. Много приятно времето беше, така че да, може с това ще завършим днешния ден и да. На следващия ден се запътихме към Колизеума, но на път към него видяхме едни много хубави сгради. И ето го вече на Колизеума. Искам да ви кажа, че там беше прекрасно, но малко духаше. Не малко, а много. И заради това не успяхме много да се задържим там, понеже беше страшно студено. Но искам да ви кажа, че там е страшно красиво и просто трябва да се отиде. Много хубаво. А пък на връщане от Колизеума отново видяхме някои стари сгради, които според мен лично отново са страшно красиви. Приятели, как сте? Надявам се да сте супер добре. Така, това е вече последния ни ден за нещастие в Италия. Ох, колко ще ми липсва тук. Но, сега какво да се правим? Днес ще излитаме. Мисля, че полето е на 3 или 4 часа, нещо подобно.
Но ще трябва да отидем 3 часа по-рано. В момента е 9:20, ако не се лъжа. Така че, но в 10 часа трябва да освободим стаята, така че ще, нали, ще се правим сега, още малко имаме. Ще се тръгнем, ще се разхождаме някъде или нещо подобно. И след това ще отидем на летището. И да, така че нека да започват нещата да се случват сега. Само искам да отбележа, че сме взели толкова много храна. То не е прошут, то не е брезол, то не е пармезан, всякакви такива неща, които да си хапваме. Просто толкова много храна сме взели, че без коментар. Това е края на днешното видео, защото след малко ще излитаме. Така че, ако ви харесва това видео, дайте един палец нагоре. Ако случайно ви харесва видеото ми, абонирайте се за канал ми. Като не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате нотификации, когато кача ново видео. Ето това беше от мен за тази седмица. Чао и до следващата седмица. Чао!